Днеска е двоен празник. Празник на мира, Световният ден за мир, празника на знаме на мира, който ние събираме. Тъй като знамето на мира е за първи път развято в България. А самото нещо, знаме на мира, идва от Хималаите. Да знаете. Ама те са пак българи там. Те са пак българи. Той е бил там. Специално. Вананда трябва да го завършиме това знаме. Чакайте, моля. Не, ние трябва отново, приятели, отново трябва да възстановим това, което в България се направи 79-та година. Защо? Защото тук, в България, за първи път имаме единствения детски парламент в света. В това, което е знаме на мира, фактически децата от цял свят направиха парламент, който парламент, детски парламент на мир, беше признат от българското, първо тук в България и след това в Организацията на Обединените нации. Това е единственото в света. Това е огромен принос на нас, българите, в световната културна история. Тъй като Рьорих на времето е създал това движение за мир, пакта за мир. Сега отново се опитват да направят пакт за мир, и то не утре, но в този пакт за мир няма да съществува мир. Разберете, там има други подводни камъни, които е опасно. Пакта за мир е пред едва 35-та година, след Първата световна война. Много време не го приемаха като пакт за мир. След Първата световна война, по време на Втората световна война, отново хората се събраха и казаха: сгрешихме в ООН. И в същото време подготвяха и Третата световна война. По същия начин и след Първата световна война казаха така: сгрешихме. И когато пуснаха атомната бомба над Хирошима, загинаха много хора и деца. Едно от тях е детето Сасаки Садако, което на 2 годинки бомбата го изхвърля настрани. Остава живо. И до 14 години е живо. И в момента, когато вече почива, той е направило над 1000 оригами. Съгласно японската традиция, трябва да правиш оригами за своето здраве. Затова днес ние тук направихме оригами за нашите деца. Тези деца наши трябва да знаят, че там има паметник на децата, на това момиченци Сасаки Садако. Децата са събрали пари от цяла Япония, за да направят паметника, и на паметника пише: това е нашият вик, това е нашата молитва. Мир на света. Запомнете това. По Втората световна война има един поет, който каза: хора, обичам ви, бдете. Това е Юлиус Фучик, който беше разстрелян. Преди да разстреля, каза: хора, обичам ви, бдете. И ние ви казваме: пазете мира от всяка злина. Пазете, не допускайте война. Много ви моля, аз снощи направих такова обращение до целия народ и навън, на света, в което заявявам точно това: да пазим мира от всяка злина. Днес ние тук направихме едно малко събитие под наслов: мир за децата, мир на земята. Запомнете го това. Мир за децата, не за нас. Мир за земята. Защото без мир няма живот. Няма изкуство, няма бизнес, няма нищо. Ние няма да сме вечни. Ето и на 104 години дядо Иван се отиде от този свят. Бащата на Златко Пълнов. Сега тук е неговия син, който е на 24 години.
Преди 24 години аз се видях с Златко, който сме някакви роднина. Братовчет и нещо от този род. И живях в къщата на дядо Иван, неговия баща, която събориха и направиха един малък хотел, до хотел Плиска. Европа, хотел Европа, и почти не ги, как да ви кажа, обещетиха. В момента, в който събараха къщата, аз бях вътре и те събараха незаконно. След което изхвърлиха неща, които са негови, бяха произведения някои на изкуството. Затова ви казвам, библиотека на всички наши библиотека имаше огромна, всичко И аз бях вътре и полицаи дойдоха, ме изкараха, за да могат да съборят това. По същия начин сега, преди една година, моята къща, Бургас, събориха в мое присъствие. С багерите, незаконно, и от една година аз нямам дом. Независимо от това, имам много приятели и приятелите ми помагат. Аз съм с една пенсия от 300 лева, подиграват с мен, аз съм направил повече от 20 произведения на изкуствата и то участва във всички монументални паметници. Единият е НДК, вторият е Бузлуджа, целият таван съм правил на Бузлуджа, третият е в Шумен, на големия паметник на Шумен. Почти в цяла България имам по една мозайка, витраж или нещо друго. И те се подиграха с мен. Събориха ми къща и ме оставиха на улицата и без средства. Но въпреки това, аз не съм се отчаял и продължавам да се боря за децата, за тях, не за другите. Това е бъдещето. И ние вече губим това бъдеще. Разберете го. Ако ние не се съберем в името на мира, ако не се съберем в името на живота, да запазим живота не само на България, а живота на земята. Защото в момента, всеки момент, има опасност земята да бъде разрушена. В момента, точно в момента. Не забравяйте, утре е 22-ри, е зависимостта на България. А утре по същия ден ще се приема този пакт за мира. Трябва този пакт много внимателно да се разгледа, защото това ще е в ущърб на много хора. Освен това, има още нещо много страшно. Това е Световната здравна организация, която готви нещо, всеки да бъде идентифициран от всяка и да стане едно число само. Ти ставаш едно число и нищо повече. Цифри. Ако това приемем, ние вече няма да съществуваме като народ и като държава. И като ни отнемат и валутата и на приоритет към всичките валути, ние без това сме на изчезване. Но нашият народ е силен народ. Той знае, минал е през много тежки изпитания. И е казано, и 300 човека да останат, България ще се възроди. Защото тази земя е благословена от Бога. Знаете го това? Тя е благословена. България е била, и ще бъде световно, духовно и културно средище на Балканите и на Европа. Не, цял свят. И на цял свят. За Азия ги има толкова много. Така. За Африка някой. Точно така, Владко. Значи, Индия се явява най-голямото световно, духовно средище или център. След това са още 7 центъра в света. Единият от тях е България. И именно това е, което ние трябва да запазим. Да запазим бъдещето и историята за нашите деца. Затова днеска вие бяхте тук с национални носии, затова и аз додох, нали, за да почетем паметта на децата, които вече не съществуват следствие на войните и които продължават в момента.
Не забравяйте, ние сме в война. Тиха, но война. Да пази Господ да ни дойде и при нас. Да бъде. Владко, искам да кажеш две думи. Ти си по-възрастен от мен. Мога това да ви кажа, че по целия свят засвидетелствах българи, включая и Сибир. Тези, които са останали по планините, това е Тибет, Непал, дори чак... Българи. Да. В Япония, в градчето Нара и други, в Цейлон. Това са хората, които... Това обикновено целия свят. Аз много пъти бях около света, Нищо. обаче никога не съм забравял какво да правя. Значи, който има шанса да отиде в Трявна, ще забележи моите усилия да си остана. Там е неговата колекция. Да. Дарена, Всичките училищата, музей специално, защото майка му е от Трявна. в нейно име, за нейно име. Така че за татко подготвим нещо по-голямо, той е пък родопчанин. От Яврово, където Да. почти И всички, рода на Яврово. които не са успели да се отстранят уж за оживяване извън страната, отиват към Яврово. Да. Тъй като Асеновата крепост е строена по тази причина, тъй като там историята е такава, че един човек е останал с 10-12 пушки и е стрелял от всички страни, за да може другите да избягат. Там тунели са направили. И Яврово е където татко се е родил и където имаме също много такива знаменити хора, които се знаят. Да, и ние имаме къща в Яврово, моите близки имат там къща в Яврово, още с старите керемиди. И така ние сме с... В Трявна трябва да видите, няма и керемиди. Има само тези големи плочи и в близост. Но те са много. Котел, Елена и така нататък. Тъй, че който има възможността, нека го засвидетелства, да го поощри. И разбира се, вие, ако споменете името на Орофей, директор на училището, където има много неща, и музея на азиатското и африканското изкуство, ще ви пусна без... Там е неговата колекция Музея за азиатско. на азиатско и африканско изкуство, което е дарил на България. Още един път името извинявам. Златко Пълнов. Не така ли? Да, така съм известен там. Иначе сега по паспорт ме изненадаха. Златко Златанов, Иван Златанов. Да, Иван Златанов, но това е... Както да е. Но името на татко е Пълнов и така. Това родопчаните са в голяма криза също, Да. защото повечето са американци, които копаят вече под мазетата на лични домове. Да се крие. Копаят злато. Ага. Тъй, Те че си имат къщи в Родопи, си купаят отдолу, заваят злато отдолу под къщите. до там е стигнал. До там са Тъй стигнали като американци. откриеш жилката, хищ не му Къде мисля живеят това, наши че... села и така. Ме в Родопи живеят. Колко души са ли са си къщи? И стига колко са? Ами, някъде се по двама-трима в селото. Но те засвидетелстват тези неща. Тъй, че има причина, а има и добър дух, който ни изпитва. Да. Това е голям изпит за нас. Да. То е казано, че ще бъдат изпитани. Да. Всички трябва да минем през изпитанията. Значи минаваме В Откровението. През огъня Да, минаваме. точно през огъня минава. Да. Затова в Трявна играха нестинарки, като дойдох там. Играха на огъня. Тъй, че имаме много качество. Не е само това. Всичките легенди, които намерих пръснати из планините, големите, в Хималаите и дори в Европа, дори в Люксембург, Швейцария, това са от нашите традиции. Имаме ги сега някъде към Средна гора и Стара планина, там една група. Но аз не мога да следя всичко, защото, да ви кажа, Запада е много хубав,
защото ви предоставя всичко, за да ви използва. Да преласти. Да преласти. Остава ви всичко. Тя вече много силна дума, ако ни чуете и преведеме, шегувам се. Колко години живееш в чужбина? Аз съм 55 години навън. 55 години е Аз се навън. опитвах да бъда в Европа, не стана, трябваше да мина през лагер, така и така. Много истории, затова си търся секретарка. Да. Аз се запиша всичко това, да. Трябва да ги напишете с работи, ще направим това нещо. Да. Но аз затова и бързам да си дойда, докато имам тази свежест. Добре, радвам се, че това го си Когато решил. помня, Ма решил си го. започнах да... Решил си го. Аз Добре съм дошъл го в започнал България. от 2 години, обаче стана Да.